Времето е нелинейно. Времето е спомен, който те кара да се усмихваш, сякаш току-що е бил. Времето е мечта, която още не се е изпълнила, но вече живее в сърцето ти. Времето е чувство, не граф. И когато обичаш, страдаш, растеш или мечтаеш, часовника губи значение. Не се вкопчвай в календара. Не мисли, че си закъснял или че не си там, където трябва да бъдеш. Няма такова място. Има само едно важно нещо. Да бъдеш верен на себе си. Тук, в този миг. Защото това тук съдържа всичко. И онова, което си бил, и онова, което можеш да станеш. Променяш се. И това е вселенски принцип. Всяка твоя версия, дете, жена, мъж, мечтател, бунтар, майка, баща, живеят в теб едновременно. Ти не си един ред от събития. Ти си Вселена. И тази Вселена не върви по права линия. Тя се разгръща като спирала, като дъга, като танц на светлината. Времето не е линейно. И това е твоята свобода.